Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Утре от 20.00 съм на живо във Facebook страницата ми и разбира се, може да използвате промоколовете Hex и HexPC за отстъпки в OZON.BG. А сега, приятно гледане! Здравей, гледам, че си активен играч. Като не съм пипал играта от 5 месеца. Чакай, какво правим в момента? Аз влязах в лод. Какъв лод, бе? Minecraft Build Battle ще играем. Аз разбрах, че ще снимаме сега на лод. Ти нормален ли си, бе? Аз си пъти като ми звънна същото бях разбрал и затова си към после, защото имах апдейт. Ах, боже ти, колко си зле. Shadow Hexa и такова. Но понеже му и лунакова и може и да не е добре утре ако седне да яде. Шадла в стаята си влиза, сяда на столчето сега. Ще направим трицератопс днес, усещам ли? Добре, нямам идея какво си дрънкал на хората докато ме няма. Ой, по-добре да не знам. Винаги казваш така и винаги го оставиш. Еми, защото ми е интересно и на хората ще ми е интересно. Така, какво искаш? Искаш ли котка? Тенис, ръбър дък. Аре да направим обаче, не знам, да не е обикновена котка. Фараонска котка. Ти нормален ли си фар... Добре. Ти прави котката, аз ще правя фараонската част от нея. Чакай. На Египет фараон... Не, виж. Нещо подобно да направим, виж, пращам ти снимка. Чакай, виж е такава котка ти говоря. Аз ще го оставя в клипа хората да видят, е такава котка. Чакай, свинкса по принцип котка ли е? Това не е свинкс. Не съм го видял още. Виж го, това е котка, фараонска котка. Давай, айде. Не ми зарежда втория монитор. Е да ти зареди тъпя втори монитор. Ама аз точно това защитая да направя оликофрен, просто нямаше да е бял. Добре, давай материалите ти. Еми... Ще направя... Само да не е отвълна, моля ти се. Ето така, златно и синьо ще редувам. Това златно изглежда като дяло. Чакай, пак ли са забранили тия предмети? При котката, бе, брат! Правя, стой. Това ще са и предните лапи. Чакай, мисля, че мога да ти намеря хубав цвят, за да... Ето бе, ето ти хубав цвят. Няма нужда от по-хубав. Добре, чакай, ще ти следвам уликите. Улипите? А не са улики, няма значение. Ще съм сигурен, че не трябва да е така. Малко ме съмнява да се получи като това, което гледаме на картинката, ама... Чакай. Аз ще правя назад, брат, все едно е чучно. Тя е чучно, да е на картинката, но няма значение. Така. Правя и дупето, брат. Давай, Даргас. Давам. Така. Същото може и да се получи, стой малко. Не. Направи хидирник, като е седнала, да има. Това нямам идея какво е. Дирник е гъс. Чакай. Така. И ето тук да е главата. И това нещо да им минава. Някакво ето така си го представям, в смисъл снимката не е 3D, не мога да видя как точно седи. Но да си представим, че е нещо подобно. Тук има ето такава лента назад. Почвам да запълвам как и... чакайте, така трябва. От тази страна да изкарам ушите. Добре, мисля, че ще се получи. Виж отпреди как я направих аз. Стой малко. Не. Охо, няма да го бъде така. Това мяза ли ти на ухо? На тебе мяза ли ти на ухо? Да. Да. Стой. Давай назад. Ще го скълвам. Само да не изгубя снимката хората да кажат, че гледам нещо, което е едно към едно. Буквално гледам снимка. Не е нещо, което е от Minecraft. Пък и ние нямаше да може да направим кофта без да гледнем.
фараонски, искам да кажа, не нормално. Да, смисъл, не, а, котка мога да направя как е за тия другите глупости. Да бе, ясно. А, чакай, това тук трябва да е жълто цялото. Така. Чакай. Ето така. А, тук трябва да... Чакай, ще направя тук нещо. Има нещо като тотем. Змийски изглежда. Чакай. Ама направи нещо и друго. Направи още нещо. Не може да я зарежим само така. Тялото и напри. Не се притеснявам. Чакай, че експериментирам в момента. Това е добре да го оставим. Сигурен съм, че съм виждал нещо такова някъде. Така. Брат, главата е твърде близо до краката, май. Чакай. Това го имат котките, остави го. Брат, това изглежда точно като... А, брадичката трябваше да го направим. Да, брадичка. Спокойно, аз ще я направя. Е, така. Не, мисля, че предното го беше направил по-добре. Е, така е, така е, супер, така е, супер. Добре, още едно. Добре, няма да зачине. Очи, слави, очи. Добре, е, така. Стой. Чакай да видя нещо. Очи. Малко лицето. А, не. Ето такива очи, виж. Сини някакви. Стой. Не знам ти ги слагаш. Ама май няма стане хубаво. Не. Не става изобщо хубаво. Аз си продължавам. Но след трябва да изложа. Чакай. Но след е хубаво. То ще се получи. Ама монстър, очите не знам как да ги направя. И аз не знам как да ги направиш. Аз очи не мога да правя. Лошо. Съкне купашката, Васе! Кво? Оправи се. Интернетът ми май прекъсна. Добре. Трябва да ми помогнеш за очите. Мустаците и бели ли са? Няма мустаци тази, направи и няма. Ела да видиш. Стой. Не, без мустаци май ще е по-добре. Това прилича на... Не. Брат, как ти направи очите? Точки и служи. Не става с точки, стой. Мислех си нещо подобно. Ама и така служи не става. Служи с такова за мустаците. Клас. Мисля, да, прав си. Очите ще ги направя както принцип ги правим. Не такова! Стой. Кръгчета! Стой! Чай сега да видя котешко око. Кое е котешко око? Ми брат, те така ще го направя, няма как иначе. Това не мяза на нищо, разкарай го по-добре. Добре. Чакай. Може да изложим ливари. Ей, тука не си изложил другата фараонска част. Да се бързо, виж релсите къде да ги сложих. Бързо релсите ми кажи дали са добре. Не, махай ги. Добре, ето бе, затова те питам. Така, то хората няма да познават, че това е котка. Отличи си. Тема на главата е малко драконска. Чакай, е така ще го направя, виж. Това тук да се слива. Това тук да се слива, плюс ето това да се слива. Добре. Ето така. Наши изложи. Дима цялостна форма. Не! Абе! Готово е. Добре, ето така. Брат, мяза на лъв. Еми! Добре, по-добре от това, определено. И това, още една крава. Чакай, забивам и 3 FPS! Полицейска крава. Да! Абе брат, мяза на кран. Я, Елен! Елен! Имаме Елен! Нашите... Виж, нашите па величества не е, само една Клеопатра трябва да изседне отгоре. Нали? Само една Клеопатра, вика. Ил! Как Ил, бе? Лайон. Абе, тя наистина... Мале колко са глупави. Дано да не гръмне това. Това взривоопасно прасе. Кай виме как останалите не разбират идеите. Да, на нашото ще кажа, че лъва. Това какво е, брат? Това е пантера направо. Ето ти котка. Е, паяжина бе, Василе. Еми, не се сетих.
Ние сме трети с 94 точки. Всичко друго беше по-грозно от нашето, включително и това. Няма как да не. Това е много проста котка. Точно, е брат. И виж, единия, само единия я направил, а другия си е направил друга котка и на другия изобщо не гласуваха даже. Правим просто най-големия квадрат на планетата. Я да ви спрем нещо хубаво, моля те. На мен не ми зарежда. И на мен не ми зарежда. Ядосан. Vegetable, Flying Pig, Дракон. Дракон! Ами, така. Добре, бял за ногти, бял за ногти. Зелен. Моля те с вълна, брат, никой не му не забравя. Добре, вълна. Много квадратни крака. Чакай тук нокът да му сложа. Сега ще направим толкова квадратен дракон, че... Чакай, аз го тръгнах на другата страна. Идиот. Насам ще го тръгнеш. Как задните, аз му правя тялото нагоре. Абе брат, няма да е като ком. Добре, айде. Няма ще да е като ком. То така прилича на Тирекс, поред мен. Четири крак Тирекс, къде си виждал? Просто го направи, довери ми се. Нали знаеш монстър колко обичат зверове? Да, знам, че монстър обичат зверове. Не, да беше Годзилка. Я да видим как ще се получи този дракон. Зле. Да, нали? И аз така си мисля. И това ме притеснява. Я му виж опашката! Супер е! Само знаеш какво му липсва. Оп. Не, аз имам по-добра идея за това там. Се оттеля от нея. Чакай. Какво да сложим, с едно стреля наистина. Това ако го сложим, как ще стои? Така, не е ли по-добре? Не. Добре, аз ще направя... Стой! Ай, сега ще го оправим бързо. Така. Готови сме. Чакай, откъде му почва главата? Ето там, виждаш врата. Брата, ма нещо много нескопосано си го направил, стой малко. Аз само тя почнах, не се усети, че няма по-удобно, извинявай. Давам устата, не знам как да му направя. Ще го направя като Годзила почва отзад. Мисля, че ще се получи. Така. Плюс, че очите му са едно до друго. Тук ще трябва малко да го изкрива. Така. Монстър е това му окото, какво пипаш? Рок му правя. Защото там му окото. Защото така отстрани си му очите. Ама устата не знам как да му направя. То не е устата, това... Да, не. Някакъв беше банна тук, що? Монстър е... Нямаме време, обаче не ни се е получила предната част. Брат, това не прилича на дракон отпред, погледни го! Прилича... Отпред не прилича! Помогни ми за главата! Направи го като крокодил, като крокодил! Е, готов е, виж, бездолна челюст. Чакай, по-дълго. Сещам се какво! Преди време бях правил такова. Така, добре ли? Не знам. Виж го отстрани. Отстрани, много зловещ. Хайде му направим крила. Брат, ногтите си му усрал, долепил си ногтите! Нокът до нокът! Това ми бърка! Аз ще в началото го направих, как па са чак видя?
Да ми бърка в здравето, не така няма съм у ногтите, съжалявам. Опри му ги, моля ти се. Няма да съм му така. Опри му крилата, аз му направих едно такова. Просто да спами блокчета, че нямаме време. Да не съм у еднакви крилата. О, брат! Стой, ти му ги направи. Напри ги от друг цвят, моля ти се. Не, супер си. Ма така не се различава. Нямам добре. Време, брат. Нямам време. Също. Добре, ще му разменя другото, стой, аз през това време искам да направя друго. Как ще му размениш другото? Чакай бе. Кой беше смоук ефекта? Ти го Cloud. Знаеш. Splash Angry Villager. Така. Мисля, че това беше. Чакай. Аре де! А монстър, какво ще кажеш за това отпред? Не знам. Предлагам тия белите да му ги сменим с червени бързо. Не, нямаме време. Нямаме време. Може да сложиш червени окраски, тя плача. Добре, стой. Чакай. Да наредя червено по дракона просто. Чакай, виж, имам идея то път пак. По крилата да му ги наредя ли? Да. Виж какво правя. Не! Съсипваш всичко с тия релси. Монстър е. Искам да има нещо такова, ама това е скапа на Майнкрафт. Еми да, скапа на Майнкрафт е, затова не. Чакай. Той по крилата червеното не си отива. Да. Може би някакъв друг цвят по крилата. Пажина може. Тук главата му не е много добра, но... Съжалявам за това, да го направих, но няма време да ги махам. Не, махай! Махай! Не, моля ти се, не повръщай върху него! Брат, идеален е! Идеален е, не повръщай върху него, моля ти се! Абе, главата му не е идеална. Е, главата му! Тук по-скоро е минал дракон, ама го няма. Ихи, крава! Е, това печели. Чакай, какво е това? Това е копирано от интернет! Да, виждал съм печели. Същото! Това тук да, е готи. Това печели. Да, това няма, това е последно. Ние сме трети за момента. Отново. За сега, трети. Четвърти по-скоро, ако това тук... Гласува твърде много за него. А, Годзила! Годзила! Го от Годзила! Брат, ти какво му е на устата, бе? Ета по-кола остава твоята мисля. Брат, погледни го. Мязана лимузина отпред. Е, какво бе? Дълга лимузина, какво искаш? Ил! Ил! Бате, той ще му щупа главата, ще ми каже още един път, Ил и... Е, това... Той ти напсу крилата, монстър е. Ето бе, втори сме! Как? Втори сме, брат! Видя ли? Не е бил толкова зле. Когато... Ай, му беше отврат. Едни кокали спечелиха. Кокали. Представяш ли си? Ами днес не успяхме да направим победа, но въпреки това аз съм наистина доволен от днешните постройки. Надявам се на вас да са ви харесали. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!